Препоръчителен родителски контрол. Петровчо. Не се препоръчва за лица под 12 години. Честита нова година! Успя ли да се натряскаш? Не, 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 не. Ебах, мамо. Мамо. Аз? Защо съм онлайн? Мамо, запалих се! Леле, защо поснах аз стрим? Знаеш ли, че Драго ще те хостне? Няма да ме хостне. Чай е хост? Чай е хост? Как чай е хост, бе? Верно ли, бе? Къде, бе? Няма хост. А, добре. Я един на един крак. Искаш да падна ли, бе? Не. Ето, бе. Не мога. Не мога, не мога. Какво става са? Рекох, че извади уиски. Абе, вие май са базиката с мене, или? Да си лягам? Как ще си лягам, бе? Виж колко е часа, бе. Аз те първо започвам. На здраве, момчета, живи и здрави. Мене да пробваш? Ало? Аз съм ви пуснал стрим тука да ви гледам. Или вие ме. Или аз. Кой? Не знам. Молитви ли правиш? Не, бе, брат, това. Не си ли ги чул тия работа? Вие не спите, моя. Ще падна от леглото? Не, спим.
Не знам какво е. Две чаши има вътре. Бело, путко ди бело. Малчо? Малчо? Малчо, слушай ма сега. Яш ми кура, брат. Ако съм си напускам, на Джорджано отиваме на купон. Да. Ето ми новата снимка на Маса Марио. Мирок беге, ти суджу си ли обичаш бе? Ето си един суджук, братан. Вкусно, ама не ми харесва. Цяла бутилка ли, това ми е втора. Да, всъщност вече тя, миличката, остана до... Та е 700, първата беше литър. Поръчвал ли си нещо от това Лекс или Ало Беге? Само Black Ram, силата на черния овен. Чужак, не е ли по-добре? Ами чужак не ми е приятел днеска. Арканчо, пич, той е пиян на дърво. Ко пиян на дърво? Аз ли бе? Аз на дърво пиян. Ти си пиян на дърво, аз не съм. Объркал си рейса, братан. Вижте сега. Един човек, когато е пиян, не може да направи това нещо. Нали виждате цигара? Виждате ли? Виждате ли? А, така. Ай, виж са. Мале, не виждам. Ще се обез със зарядното. Един въпрос, за колата чаша нямаш ли, че пиеш от шишето? Значи, въпрос, аз съм в леглото, дали мислиш, че тази чаша седи ето тука, в леглото? А? Мислиш ли го? Не го мислиш. Еми, да го мислиш, братан. Thank you.
Аз, между другото, трябва да пуша една цигарка. Обаче тя изгасна. И трябва да запалим нещо. Аз в момента за кой стримвам, а? Аз стримвам тук да ме гледате, нали? Ола! Ще падна по гръб. Мамо! Абе, има кръв по ръката. Това кръв ли е? Не съм се бил с никой, бе, да е. Аба си майка. Нямам. Аз виждам, че имам. Леко пишена ми се виждаш. Не. Отпиям, бе, брат. Аз дори не съм пил. Не. Объркал си. Само много. А, много. То всеки може много, ама малко може от малко. А, малко може от малко. Я направи Bottle Flip с Black Ram. Откъде си? От село Софрониево съм в момента, иначе съм от София. Обаче ти не можеш да дойдеш, защото съм далеко. Как и аз искам да се натрескам така, ама не ме хваща, брато. И мене, бе, брат. Виж, аз дори не спирам, едно кило изпих и вече това е 700 грама. Виж колко малко остава. От 700 грама, виждаш ли го? Виж. А, милишко, защита му еба майка за след малко. Ти какво ще кажеш? Виж ли го овенчето, красивото овенче. А? Дали е бяличко, беличко? Ай, черничко. А, виждаш ли го овенчето? Овенчето красиво. Милечко. Пини си малко, бе, аре. Си пина, бе, братко. Виж, че ма бърка ли, какво? Дали па няма си пина, а? Ще си пина, не ми направо. Марио, я балансирай бутилката на главата. Чакай малко. Ще ми е трудно. Не мога. Аз пиян ли съм или какво? Не, не съм пиян.
Значи, ще си отворя малко по-зарът, че ми е жег. Чакай малко. Ники се изпри да ме тагваш в Дискорд, защото ще полудея, е. Ще те банирам. Заглушаване за... Оп, ай пиши още един път само. Направо заглушаване за един час. Петров, ще знаеш, че това ще бъде качено в тубата. Няма да бъде качено в тубата, защото аз така съм казал. Имаш ли книжка? Три. Битове? Не. Кой е измислил кирлицата? Аз. Марио България, къде е? У нас. Колко е 37 плюс 63? 6... 7, 8, 9... 100. Аре дай 50 евро са веднага. Сметнах ли ги, а? Куче на исляма, ти мене ще ма тестваш, а? Направо си объркал рейса. Ядали сърми тази година? Не, не обичам сърми. Ям тако. Месценци. Какъв е този татус на ръката ти? В 9-ти клас се напих и... Е, това ми беше на ръката на другия ден. Колко е 43 плюс 67? 110, Ботор. Ей, вие тесто... Абе, ти може ли да си толкова прост? Ами, нека да помисля. Аз, ако съм прост, ти колко трябва да си умен, че да ми пишеш това нещо в чата? Може би съм по-умен от тебе, при положение, че съм пиян. А ти си трезвен и си прост. Какво ще кажеш по въпроса? Много яко обица. Ами сега има обица. Сега няма обица. Айде. Бамва е готова, хуя ми стана. Това... Това блек рам, между другото... Дори не знам откъде го имам. Аз... Не обичам алкохола. Не ми е хубаво да пия. Не обичам толкова да пия. Дори не ми харесва. Хубаво е, но не ми харесва. Ама... Ако от алкохол ти се гади, значи не си пияч. Не трябва да пиеш. Аз примерно пия и на аз не повръщам. Още да пия най-гадното нещо на света. Кръв повръщам, пари не връщам. Ако трябва, ще излезна на среща с Нико, ще бъдем педали. Аз, като кажа нещо, значи съм го казал. Точка по въпрос. По шишото си личи колко си пил. Кое бе? Отвали? Не.
И накрая... Който не знае какво се случва, ще се научи. OnlyFans, а брат, ти не си педерас, бе. Стоян Кръстев. Ако трябва, ще излезна на среща с Нико. Ще бъдем педали. Звъни на мопа да му честиш рождения ден. Аз на мопа му нямам телефонният номер. Всичко беше добре, докато честитих на Нико новата година. След това си еба майката. Виж какво става. Алеко Константинов. Така. Ами е добре, с Алеко. После започваме с Пенчо Славейков. Гледай какво става така. Пенчо. После продължаваме с Пенчо. Още един Пенчо. После мисля, че още един Пенчо. Да видим. Я да видим. Сега, дали е пак Пенчо? Още един Пенчо. Я само да проверим още веднъж. А, това Пенчо ли е? Пенчо е. Още една проверка. Това дали е Пенчо? Май е Пенчо. Я само секунда да бъркна по-навътре. Оп. Опа. Тук вече му идва края. Опа. Едни Стефан Стамболов. Който не знае какво се случва, ще се научи. Ало.